Аз ще направя кючек. Отива ми кой? Абсурд, няма как да стане. Ще дам пари, бе. Колко пари ще ми предложиш пък ти? Ами, 10 лева. 10 лева. Мале, правим го! Дядо Коледа има коронавирус. Симптомите му бяха само болен синус. За това, че го затвориха под карантина. Подаръци за никой няма да има. А аз така се чаках по намерата. По телхата чаках да я намеря там. С жената го видях пред дискотеката. И даже моя пазиха чуджетата. 2020 карантина, през нея мина всеки един човек. Най-ужасната година ще я запомним с Коледа кючек. Аз снежанка, малка къпазанка, намекна ми с бедрото, не ходим към леглото. Ама не, аз не искам ти да си ми подаръка. Аз не искам си панамерата. 2020 в карантина, през нея мина всеки един човек. Най-ужасната година ще я запомним с Коледа кючек. Здравейте, драги слушатели, 2020 започна ужасно с пожари в Австралия, коронавирус, икономически срип и на всичкото отгоре Весел направи кючек. Коледа кючек. Какво ли не прави човек за 10 лева?